Здравейте! Аз съм Едуард Херман и днес ще разговарям с една общественичка, учител, преводач, музикант и един от най-добрите хора, които познавам всъщност. Конкретизирай, ако може. Тя говори руски, тайски и английски език. Освен това е изучавала японски и арабски езици. Свири на китара много добре, пее невероятно, работи като учител, преводач, блогър, екскурзовод, публицист, хонорован асистент, занимава се и с обществена дейност и различни каузи. Получи отличие през 2023 година за народен будител. Какво ще кажете? Ау, много си ефективна! Обича живота, картините, музиката и природа. Останете до края, за да разберете какво очаква децата ви в училище и как да ги подготвите. Днешните теми, които ще обсъждаме с моята гостенка, са културата, образованието, музика и още нещо. Представям ви доктор Яна Шишкова. Здравей, Яна! Здравей, Еди! Драго ми е да те чуя, да те видя. И на мене ми е драго. Пояснявам, че сме приятели от дълги години и затова си позволявам да ти говоря на ти, въпреки огромния респект, който изпитвам към тебе и към работата ти. Твърде много езици и все различни. Аз говоря три, освен българския, и съм абсолютно наясно колко объркващо е понякога това. Ти на какъв език мислиш? Тъй като съм отраснала в Русия с моя татко, той беше кореспондент на вестник Поглед и беше там 7-8 години, съответно първият ми език е руският. Понякога мисля на руски, но тъй като съм българофил и в костите си, затова гледам изцяло всичко да минава на български език, включително и мислите ми. Да започнем с преподаването на китайски език в България. Защо родителите и учениците имат такъв голям интерес към този много нетрадиционен за нашите географски ширини език? Как да ти кажа, китайският език на първо място предизвиква много разнопосочни мисли и сигнали в хората. Един народ, който стигна до пълно самоунищожение по време на културната революция, когато учителите бяха най-презряните същества. Има една книга на първия министър на образованието след времената на Мао Цзедун, след културната революция, на когото Дън Сяопин поверява всъщност задачата да издигне отново на пиедестал образованието и да го възстанови. Защото по това време учителите живеят буквално в свинарници, в куптори, спят с учениците си, които бедните деца не могат дори да се върнат в къщи. И учителя, освен че преподава, той им готви, той ги обслужва. Изобщо много, много трагична ситуация. Аз, ако ти покажа архивни данни, ти няма да повярваш на очите си. Ние никога не можем дори да си представим за какво става въпрос по това време. И този човек написа книга, която има превод на английски и на руски език. Казва се „Образование за 1,3 милиарда души". И там много внимателно обяснява какви политически процеси, закони са взети, какви мерки са взети, за да може махалото да се завърти точно в обратната посока и днес учителите в Китай да са най-високо платените бюджетници. Един учител там е заплатен от 7-8 хиляди юана нагоре и повече. Това е просто ниският стандарт. Колко е това, раздели го на горе-долу 4, 3,8 юана са 1 лев. Тоест това означава, че над 2500 лева заплата е стартовата, базовата заплата в Китай, като чрез бонус и прослужено време, зависи там вече от класа, дори от мястото, където преподават, това спокойно стига и до 6 и до 7 хиляди, като на всичкото отгоре на тях им дават безплатни апартаменти, режийните са им нищожни на фона на това, те имат голямо общежитие, в което са си апартаменти, не е стаи, и се живеят там със своите семейства, имат бонуси, имат безлихвени заеми, имат пенсионни фондове. Въобще, да бъдеш учител в Китай, това е най-добрата, най-търсената, най-великолепната работа в Китай, която може да има бюджетен работник. При това, в момента уважението към учителя е просто в
пъти по-голямо, отколкото е било дори преди това чисто културологично, защото 1000 или 10 000 души се избиват за едно добро място в училище за старши учител, при което разбираш сам, че при този потенциал, който те демонстрират, при повишеното равнище на образованието, при изискванията на това образование, при това, че гимназиите са платени в 11 и 12 клас в комунистически Китай и не всеки може да си ги позволи, подборът е такъв, че учителите в момента действително са на изключително равнище. Съответно, ние виждаме това директно по иновациите, които те вкарват, по техническия им процес, прогрес, по лунната им програма, по пътищата, които те строят за 24 часа, по ЖП, иновациите на влакове, които вече гонят скоростта на самолет. Поради тази причина, как да ти кажа, образованието със сигурност е все по-добро, много по-добро. Въпросът е дали това образование първо се предоставя по същото качество на чужденци. Защото, за съжаление, повечето програми за чужденци, за наши студенти там, са по друга програма, която не е китайската програма. Съответно, ние не получаваме много добра теоретична подготовка там. Тоест, аз мога да сравня, просто защото съм била в три различни образователни системи. Строго теоретичната, изключително добрата подготовка на руското образование. Нашата, която е смесена теоретично-практическа, беше, сега вече просто на нищо не прилича, каквото и да си говорим. И китайската, която е чисто практическа за чужденците и, разбира се, добре теоретично обоснована, но чисто за китайските дисциплини. Съответно, ако ме питаш за тяхното образование, да, то е фантастично, за тях, но е много тежко, защото децата са от сутрин до вечер на училище, включително в събота имат часове, даже и в неделя до обяд имат пансионат и понякога в гимназията живеят в училището, там спят, там се хранят. Много, много е тежка програмата, т.е. аз не знам, то това не се издържа и те имат по 10 часа на ден, плюс още 2 задължителни часа самоподготовка. Това е вечер до 8.30, 9 вечерта. Т.е. децата излизат в 6.30 и се прибират в 10.30. Ами това за мен е нечовешко, да ти кажа. И съм сигурна, че по много по-адекватен начин може да се преподава такова, каквото беше нашето образование преди, разбира се, с измененията на съвремието. И може да се промени по такъв начин, че да няма нужда децата да спят в училище и пак да получат чудесно образование. Защото, още една, ето една единствена особеност ще ти кажа, китайците мислят на изуст. Тоест, тя ги карат да учат огромно количество текстове на изуст, докато при нас, поне преди, поне доскоро, принципът беше не на изустяване, а напротив, разсъждаване върху текст. До момента, в който не въведоха тестовете и на ни форматираха съзнанието по западен образец. Това е тема, която искам българина да продължим. Българина го има този интелектуален потенциал. Аз ти го казвам и по моите деца, с които ние по философия, например, китайска или китайска история, разсъждаваме и разиграваме цели парадигми. Защото аз, примерно, им преподавам 3 различни типа философи. Легисти, да речем, конфуцианци и даоисти. И най-накрая ние правим едно упражнение, разделям ги на 3 групи и им казвам, ето целият ден днес вие ще живеете, вие като даоисти, вие като конфуцианци, вие като легисти. И да видим какво ще се получи и такава концепция за живот в група по един модел е супер интересна за тях. И се получават страхотни резултати, да ти кажа. Тоест, българин умее да мисли. Стига да му дадеш задачата, шанса да се развива в тази посока. На няколко пъти споменаваш както беше преди, както беше преди, преди старата образователна система. Не преди старата, преди 2016. Така, кажи ми от когато влезе новия закон. Той до голяма степен обърка нещата, които в момента виждаме като резултат. Разкажи ми малко за новата образователна система на мен и на зрителите. Какво мислиш за нея, какво е добро от нея, какво е лошо от нея, какви са последствията от нея, защото според мен това вълнува всеки, който има дете, т.е. 90. Да. Разбира се. Ами, вижте, аз няма да тръгна по този много лош
метод на отричане или хвалене. Ще ти кажа бонусите и ще ти кажа лошите неща в него. От гледна точка чисто прагматично на система и на педагогика. Така, сега, кое е доброто в закона? Доброто в закона е, че той дава самия закон, ако го прочетеш, неговата философия на този закон е да се раздържави и да се децентрализира образованието по такъв начин, че отделните училища, според собствения си профил и нуждите на своя регион, да дават най-доброто възможно образование на децата по места. И това е философията на закона. Но тази философия, този дух на закона беше напълно системно унищожен от нормативните документи, които се правят в МОН. Нормативната база, върху която ние работим, защото нормативната база е това, което е тълкованието на закона и по което училищата работят. Нормативните документи. И те са подзаконови актове. Според тези нормативни документи, цялата тази свобода и децентрализация обратно на 180 градуса беше отнета от нас. Ние де-факто, откакто работи този закон, по-голяма централизация в образованието не сме имали. Налагат ни се еднакви стандарти за насякъде. Налагат ни се, например, използват се здравните инспекции, които идват при тебе и ти казват: о, ти искаш да направиш нещо интересно и да събереш ти и тия предмети заедно? Ми не може, защото не можеш да направиш ден без физическа култура или ден с два разказни предмета. Нещо. В момента ти го обяснявам просто най-базово, че има служби, които нямат нищо общо с образованието, които идват, бъркат се вътре и ти казват: това няма да стане вече по нашия норматив, по нашите документи. След това въведоха такова чудовищно количество документация, че ръководствата дори да искат, а има такива ръководства, които много искат, да действително да дадат най-доброто, да има нещо по-интересничко, като в частните училища, например. Те не могат да го направят, защото за да могат да заверят това нещо, което е извън учебните планове и програми, трябва да напишат 500 документа за него и да има някой отговорен, който винаги ще е виновен. Разбираш ли ме? И се получава, че в момента повече от всякога, както законът ти дава свобода, така МОН ти отнема и ти казва: не, ние ще дойдем, ротата ще дойдат на проверки, и ако вие по тия проверки не спазвате тая документация, то ние просто ви го вярваме или директора дори може да изхвърчи. И се получава абсурда, че най-интересните директори, хората, които са действително с мисъл за образование, за деца, за полезност на целия процес, те са най-уязвими от към документална гледна точка, защото ти знаеш, който не работи, няма грешки. Който работи, обратно. Според мен това е обаче абсолютно целенасочено, направено с цел унищожаване на образованието, унищожаване на познанието, с цел народа да изпада, да изпада. Ами виж, аз за това ти казвам, на мен не ми се иска генерално да направя този извод, въпреки че той се натрапва в някакви отношения, но на мен ми се струва по-скоро, че в МОН работят хора, които не са пристъпвали към училище и не могат да вдянат, че това е процес на свобода, творчество и работа с хора. А хората не са документи и ти не можеш да сравняваш слончето с славея, с жирафчето или с рибката. Нали? Съответно, само учителите, които са на терен, само ръководствата, които си познават своите ученици и учители, могат да извадят най-доброто от това, което ни се предлага като система, която система, принципно да ти кажа, не е най-лошата на света въобще. Бих казала, че нашата система това образование, което е как да енциклопедичното образование, т.е. да получиш все пак ти знания в широк аспект от области, като физика, химия, биология, география, това е добро. Това не е лошо в никакъв случай, както началните учители са ни богове. Защото аз много се ядосвам на едно нещо. Родителите, напълно справедливо, казват: той е такъв, то училището е такова, те учителите са влезли да учат с най-низките оценки.
От една страна. От друга страна обаче искам да ти напомня следното нещо. Кои са хората, които влизат в педагогически специалности? Това са само и единствено началните учители, тия, които се занимават с детски градини и начална педагогика до четвърти клас, и хората, които се занимават със специална педагогика. Хората за децата със специални образователни потребности. А точно тези учители в България, мненията за тях са много високи. Всъщност, за хората по детските градини и за хората до четвърти клас. Масово родителите са си много доволни. Тоест, тези, от които не са доволни, не са педагогическите специалисти, а тези като мен, които са с предметчиците, които са си научили едно висше образование, друго, взели са някаква педагогика евентуално и преподават като учители от пети клас нагоре. Това са хората по физика, химия, биология, пак казвам, по езици и така нататък. Тоест, недоволството не е от педагогическите дисциплини. Недоволството от предметчиците и начина, по който това работи като система. И те имат правото да са недоволни, защото ето сега ще ти кажа лошото в закона. Кое е лошото? Този закон раздели, за най-голямо наше съжаление, гимназията на два етапа. Сега вече децата завършват 10-ти клас и могат спокойно да ти кажат: тате, аз съм на 16, още нямам право да гласувам, не мога да карам кола, но ще избера за своето образование да спра да уча, защото държавата ми позволява това нещо. По закона ти вече имаш право след 10-ти клас да получиш първи гимназиален етап и да се откажеш изобщо да учиш нататък. 11-ти и 12-ти клас не са задължителни вече по новия закон. Това е системата тук в Германия, такава. Да, това е напълно заимствено от Запада, на нас не е ясно. Да, то е с цел да има повече хора, които да работят. Само че, с тази разлика, че тук в Германия тази категория хора отиват в седната класа, а пък седната класа е гръбнака на економиката. Но вероятно в Германия тук има и професионални училища, които им дават специалност. Точно така. Излизат, а тук няма. Освен тук това, се опитват, но тук има и стажантски програми, което е много-много важно. Тоест, ти завършваш някакво гимназиално образование до 10-ти клас и след което можеш да започнеш стажантска програма в дадена фирма. Тази фирма пуска места за стажанти, примерно за оператор на металорежеща машина, нали, като най-общ пример. Или готвач, или каквото там се сетиш. Отиваш, работиш, взимаш по-малко, но след една, две или три години, в зависимост от специалността, те ти дават диплом, че си, нали, можеш да практикуваш тази професия, да, и ти започваш да работиш. В Англия е подобна системата, но там се държат държавни изпити. Тоест, примерно, ако си водопроводчик, се явяваш, плащаш си един държавен изпит, но като си го плащаш, нямаш гаранция, че ще вземеш изпита. Това е, нали, интересното. Явяваш се, получаваш примерно първа категория, след което след няколко години се явяваш, защото има изискване колко години да работиш едната категория, за да придобиеш практически опит. Явяваш се, взимаш изпит за втора категория. В интерес на истината, в Англия аз познавах човек, който е защитил три категории в строителството и получаваше 48 паунда на час, което е изключително висока заплата. Тоест, тези хора, те и получават добри пари в последствие. Не е само... Тоест, това е средната класа. В България обаче няма средна класа, човек. И това е проблем. Не само. Ето ти показваш единия от големите проблеми, които са. Втория голям проблем обаче, първо, че нямаш стажове и нямаш това професионално развито образование, което всъщност да дава на хората практически умения. Втори огромен проблем е, че при това не беше редуциран материала, който преди беше от 5 до 12 клас по разказните предмети. Тоест това, което те направиха, че свалиха материал от 11 и 12 клас, разпределиха го между 5, 6, 7, 9 и 10 клас. Мисълта ми е, че когато гледаш образованието от гледна точка на учител, на родител,
едновременно, а и до някъде на, както ти каза, общественик, който има своя група хора, с които обсъжда нещата, мога да ти кажа, че не толкова ми липсват предмети, колкото ми липсва някаква логика на междупредметните връзки и това, че е необходимо непременно и много спешно да се създаде публичен дебат за това каква е целта на образованието, какво възпитаваме ние в децата, кого възпитаваме ние, дали високотехнологично подготвени хора, дали работници за някакви конкретни производства, дали добри домакини, може би, защото като гледаш това, че ние имаме демографски безумен срив, може би е добре пак да се върнат добрите традиции на това да възпитаваме умения за поддържане на дом, готварство, шивачество и други разни умения, които си бяха много полезни за нашето поколение. Така че изчистването на учебните програми, това е номер едно задължително, на учебния план също така, който е прекалено претоварен, номер две. И учебниците вече като респективно това, което обществото се обедини около глобалните концепции, които искаме да преподаваме на хората. Тоест едно ти да, как да ти го обясня, в момента представи си, че отиваш в гора и тази гора е толкова разлистена и с толкова много породи дървета, те са така преплетени, че ти даже не можеш да разпознаеш кое е храст, кое е дърво, кое е цвете. Така прилича в момента нашето образование на едно буйно подивяло хаотично пространство от някакви безпорядъчни факти, без конкретно някаква основа, тотален хаос от някакви разнопосочни знания за сметка на умения и на глобални концепции. И разбира се, междупредметни връзки. Тоест, като кажеш ти древногръцки легенди, да можеш веднага да се сетиш за историческия период, за древногръцката философия и да можеш да обвържеш древногръцката литература, която ти дава основата на редица литературни течения, на трагедията, на театралните изкуства и така нататък. Тоест всичко заедно да можеш да възприемаш, а не поединично, така както в момента неструктурирано е изпоразхвърлено по различните предмети и години. Просто не толкова много нови предмети, колкото изчистване на старите и прецизиране на информацията, която не може да бъде до безкрай пъхана в главите на децата. Разбирам. А какво е мястото на изкуството според тебе в образованието? Не трябва ли да се набляга повече на изкуство, да се развива от децата желание да творят? Ами как да ти кажа, аз като човек на изкуството, защото аз всъщност първо съм завършила оперно пеене, това е моето първо образование в средно училище. Моята методика чуждоезикова изцяло се базира върху изкуствата и точно това е причината да имам такива успехи, защото ние в последните години, откакто съществува международното състезание Китайски езиков мост, вече 4 пъти мои ученици стават втори и трети в света, първи и втори в Европа. Тоест нашата китаистика още на ниво гимназия е световно призната. И дори идваха тук китайски журналисти, там взимаха ми интервю и даже определиха методиката ми точно като методика на преподаване на езика чрез култура и изкуство. И това се изследва в момента в техните педагогически профили, като как да се засили. Аз лично съм на мнение, че думата е мястото, където децата трябва да се приучат да възприемат изкуството, да четат книги, да слушат музика, да ходят на театър и прочее и прочее. Но съм убеден, че училището е мястото, където трябва да бъдат научени как да разбират, как да оценяват изкуството, да виждат в, на глед, така на пръв поглед, някаква сглобка от метал, да виждат красотата, да виждат скулптурата, да виждат посланието. Трябва да се научат защо е важно това. Знаеш ли, че това нещо, хората, ти си чувал за Макаренко и вероятно същото, което и всички, които не са го чели, как ушки имат бил деца и какъв е бил там терорист. Аз съм чел Макаренко, подобно. Нищо подобно няма, да. Нищо подобно. Даже аз дълбоко препоръчвам на родителите, именно на родителите, неговата педагогическа поема. Страхотна книга е.
Защото ще видите, че в основата на това, което той възприема като педагогика, е дишане и живеене със своите ученици и вкарването им в различни дейности. Като интересното е, че те няма пек, няма жътва, няма зима, няма никакви условия. Задължително веднъж в седмицата са правили пиеса. Т.е. през цялата седмица те са се занимавали с това да подготвят пиеси и са ги представили тези представления на селяните, които са били от околните села там в сегашна Украина. И понеже аз много се впечатлих от опита му за това как трябва да се диша в едно с децата, за това, например, ние задължително правим пиеса на китайски език, мюзикъл всяка година. Тоест мюзикъл на китайски, който те играят, танцуват, свирят, ако умеят, пеят задължително и говорят естествено. Защото ти си прав, че първо те няма достатъчно поле за изява и децата въобще не са виновни, че търсят да потънат в свят, който не е този. Защото интерактивният свят е далеч по-интересен в момента, отколкото реалния свят. И това е вина на нас, възрастните, защото ние не им даваме правилните задачи. Ние не им даваме задачи с усещане за себеразвитие, за усещане за взаимодействие с другия човек. А пък, когато им дадеш такава работа, искам да ти кажа, че понеже при нас участват всички, то, който не играе в пиесата или не в танците, той пък задължително рисува, например, декорите, или подготвя украсите, или ще бъде конференсие, или ще шие някакви дрехи. Тоест, абсолютно всичките 130 деца са заети в тази дейност и някои мрънкат, други нали, казват, не ми се занимава, особено по-горните класове, там 11-12 клас. Обаче, в крайна сметка, всички се включват и аз веднъж даже направих експеримент и казах, добре, вие сте прекалено големи, няма да ви включвам. И те, ама как? Наказани ли сме за нещо? Викам, значи децата просто търсят изява, разбираш ли? И с най-голямо удоволствие даряват времето и усилията си за смислени за тях проекти и стават много добри приятели. Защото ти как ще свържеш някого с някого, ако вие нямате обща дейност или общ труд? Трудът те сближава. Аз съм на мнение, че децата трябва да посмеят, да разтворят крилете на фантазията си, на въображението си, а някои от тях и на талантите си. И че в нашата система това не е заложено. По принцип, във всеки един човек това нещо го има. И образователната система е тази, която би трябвало да направи първоначалния тласък, да подаде първата ръка, за да посмеят да скочат, вместо да потънат в интерактивния свят, нали, да си развият собствени светове в главите си, да творят... Аз мисля, че нашите начални учители в това отношение вършат чудесна работа, да ти кажа масово. Началните учители. Проблема идва в 5 до 7 клас, когато и самите родители поради лошия характер на този един единствен изпит, приемен за всичките там гимназии и така нататък, те просто спират децата вече от всякакви такива школи, само и само те да наблягат на бел и математика, защото нямат избор. Те искат да си осигурят следващите 5 години от 8 до 12 клас в добро училище и се получава супер порочна система. И докато не се промени според мен този изпит за 7 клас, ние ще затриваме поколение след поколение, отнемайки му радостта от ученето и тези допълнителни школи, които биха могли да допринесат по пиано, по инструменти, по пеене, хорово изкуство, танци.
защото те рязко спират в 6 и 7 клас. Самите родители като волята на родителите. Самите родители като че ли не са убедени, че това трябва да се случва. Изобщо има много такива пропуски. Ние сме свидетели на това как едно поколение, което хвърляше децата си на телефоните и на компютрите, за да изкарва пари, защото ние бяхме принудени да изкарваме пари, всъщност в момента не оценява нуждата от... Ние сме отраснали и без това. И техните деца в момента възпитават едни абсолютни егоисти. Но затова ще продължим след малко нашия разговор. Ще задам няколко неудобни въпроса на доктор Шишкова. А вие дайте един лайк на разговора. Ако ви е интересен, останете да изгледате видеото до края. Абонирайте се за канала, за да научите първи кои са следващите ми гости и кога излизат новите епизоди. Ще се видим след малко. Горките хора, горкичките ни, българска публика, всичко се сгомолява и в момента е такава шеметна простотия, че е страшно. Уважаеми, създаването на тези клипове е работа, която ангажира времето и труда на няколко човека. Начинанието е скъпо и среща силен отпор от страна на политическия елит в България. Ако искате да ни помогнете в борбата срещу унищожението на българската култура, може да ни подкрепите, като изгледате този клип до край, натиснете бутона лайк и след това го споделите със своите приятели. За тези от вас, които биха желали да ни подкрепят и финансово, със стойността на една кутия цигари на месец, предлагаме възможността да ни последват и да се абонират за каналът ни в Patreon. Там ще може да видите пълните епизоди без цензура и без монтаж. Разчитаме на вас, защото ако вие не пожелаете да спасите българската култура, никой друг няма да го направи. Благодаря ви! Продължаваме разговора с моята дългогодишна приятелка Яна на една тема, която за мен, а предполагам и за вас, е интересна. Ти пееш! Пееш, свириш на китара, откакто те помня. Кажи ми, как започна това? Това е поначало плана за моя живот, който не само аз съм си го създала поради наличието на някакви таланти някога, но и за това, че бидейки в Москва, аз имах достъпа, моите родители ме записаха в тяхна детска музикална школа. Съответно, там школите бяха много сериозни училища с ОВЕШ, елементарна теория, история на музиката, задължително хорово пеене, инструмент, втори инструмент. И когато се върнах тук, логиката на нещата повеляваше вече да продължа към оперното пеене, тъй като пък и моята леля е от нашите велики оперни изпълнители от уния времена. Тя се казва Галя Йончева и е всъщност майка на доста известния наш, вече покоен за съжаление, Кристиян Таков, който е така много известен в определени среди. И госпожа Йончева, нали, моята леля, ме взе и ме възпита и ме обучи на оперно пеене, като аз съответно кандидатствах и ме приеха в нашето музикално училище. Само че след това се случиха събитията точно в края на комунизма и припадането на комунизма, ако имаш някакъв спомен. За една година бяха уволнили почти всички основни наши оперни певци, които бяха навършили 55 години. И това нещо в мен остана като огромната болка на леля ми, която беше в разцвета на силите си,
тя винаги е била страшно младолик човек. Тоест на 55 тя изглеждаше на не повече от 30. Тя е била муза на Парашкев Хаджиев. Той е написал за нея опери. Последният съпруг беше Красимир Кюркчийски и заради нея той написа всъщност великия ни балет Козия рок. Тоест аз съм присъствала на такава културна среда, в която са ме водили от бебе, от най-малка, че този шок, ти да бъдеш в пълния разцвет на силите си, ние с тебе вече приближавайки към 50 и нещо, всъщност можем да видим колко абсурдно това звучи днес. Та ти на 55 те първа си се развил напълно в твоята професия и можеш те първа да даваш много години наред. Особено когато това е творчество. Да, аз помня тези години. Моята баба беше много-много против, направи огромни скандали в операта и в консерваторията по въпроса, но нищо не постигна, както не, и не. Нищо не се постигна. Да. И така се сипаха всъщност цялата ни оперна школа. Но връщайки се на това, как на мен ми повлия това, защото аз бях точно в момента, в който трябваше да реша дали да продължа към консерватория с пеене или да се насоча към нещо, то просто използвах руския ми език, кандидатствах тогава без никой да ме знае. Никой не знаеш от семейството ми, че ще кандидатствам в университета. Избрах си няколко езика, приеха ме китаристика и още като днес спомня как на стената на плача, защото тогава нямаше компютри, отивам там, където беше химическия факултет, гледам и виждам, че съм приета китаистика и изведнъж откъде ми дойде внезапно просветлението, че това е всъщност единственото нещо, което искам да правя и ми рукват едни сълзи и една мама стои до мен и почва да му успокоява, вика, спокойно, до година ще влезеш. Тя реши, че аз, нали, плача от мъка и аз викам, ма не, аз съм приета точно това, което искам. И си спомням с такова въодушевление, видях това, че установих, че това е моето. Защото, как да ти кажа, съдбата на певицата, особено след като ти имаш и лични впечатления от твоето семейство, е изключително незавидна. Ти имаш два варианта. Или си безумно талантлива, заради което те взимат като цяло навсякъде, и това означава да пътуваш до безкрай и да нямаш семейство и да нямаш нормален живот, защото трябва нон-стоп да си на пиедестал, да ядеш определени неща, да спиш в определен час, да спазваш такъв режим, който е драконовски режим. Ти реално нищо не можеш да правиш, докато си концертираш човек. Гласа непрекъснато е в лоша форма, докато пееш постоянно. И се лишаваш от милион неща, или и на всичкото отгоре, или варианта е да не си достатъчно талантлива, което пък те убива, защото достатъчно много разбираш колко не си талантлива и това те води до безумие и можеш да свършиш в хора и да се мотаеш там, където те заведе съдбата или каквото ти кажа. И в двата случая, при условие, че аз зависех при всички случаи от някакви хора, реших, че това просто не съм аз. Аз съм крайен индивидуалист, искам да си владея живота. Ако няма Алцхаймер, живи и здрави, и до 100 години имам планове какво да правя със себе си и с всичките си научни търсения. И поради тази причина се насочих към китайския. И да ти кажа, не сгреших, защото от една страна аз действително направих сериозна кариера, просто защото бях на правилното място в правилното време. По мое време бяхме само два центъра на китайски език в цялата страна. Едното беше в университета, другото беше в училище. Нали? Аз бях в университета 7 години, но просто моята страст са тинейджерите. Аз обичам да работя с тинейджери. Това са хора, които не само можеш да обучиш, но и да възпиташ на конкретни качества и рязко да им подобриш живота малко или много. И поради тая причина не предпочитам университета, но предпочитам задължително в гимназия да бъда. И съответно вече като си намерих 138 училище, страхотно ръководство, което ми стои зад гърба, което знае всички затруднения, колко трудно е да се направи такава паралелка и са действително с мен през цялото време, променихме образованието драстично. Защото ако преди само преподавах език, то в момента в това училище от 10-12 години използвах опита ми от университета
И това, което развивам си, е практическа китаистика. Всъщност ние преподаваме, освен китайски език, още 11 дисциплини китаистични. Тоест, твоето дете, като влезе в тази гимназия, всъщност то завършвайки, получава китаистика, плюс след 5 години учене и отива вече в университета да си учи друга специалност или да продължи. Та, за музиката, връщайки се, аз имам връзка с нея чрез съпруга ми, Спас Димитров, който Момент, ще те прекъсна. След малко ще си говорим и за това, но първо исках да минем през Арбат, защото това е един период, в който аз много добре те помня все още и който, честно казано, малко ми липсва, защото беше прекрасно. Но разкажи за Арбат. Какво беше Арбат за тебе? Що е Арбат? Кои сте в Арбат? Боже! И така нататък. Това е нещо, което е много Арбат, ценно. Ти ме хвърляш в почти детски години, защото аз бях на 17, 18, 19, като се запознахме с една прелестна дама, Сабина, която също пее много руски песни. Тогава ние се събрахме покрай руската музика, като пеехме всякакви песни от по-съвременния рок, който беше 90-те години, през цигански руски песни, през Блатнея, Туктаме, през някакви други, всякакви техни емигрантски. И с нея се запознахме съвсем случайно надървено. Аз я чух как пее и веднага се присъединих и стана сглобката, така да кажем. Но една доста по-добра сглобка, отколкото съвременния вид. И след това към нас се присъедини и Спас и станахме трима, като той допринесе не просто с прекрасния си глас, ами и с това, че в крайна сметка се намери човек, който наистина да свири на китара. Защото ние двете само подрънкваме за фон на гласовете ни. И като се събрахме тримата, съответно концертирахме в няколко заведения. Имаше едно култово при Чичо, се казваше, там сме пяли така две години. Аз съм пяла при Астор в вариете шоуто му също с руски песни, с Ники Атанасов, който сега пее високи и доста често прави големи концерти, даже в НДК, понякога прави и в зала България, докато Астор още беше жив. Така че наистина имам богата биография сценична, но за съжаление, когато станах учител, ти просто няма как да си предпазиш гласа, защото 4-5 часа на ден като говориш, след това няма как звука да е в правилната настройка. Тоест ти можеш да пееш, но вече не можеш да концертираш по този начин. Още повече, че ти знаеш как пеем ние с нея. Ние с пълно гърло пеем и това не е художествен шепот. Ами и съответно няма пестене. Това е факт. Ами трябва, то как иначе да пееш? Много ми липсва. Много ми липсва. Много ми липсва този дует, често казано. Бяхте фантастични, бяхте страхотни. След което Спаста открадна само за себе си, не го пи, можеш да го покажеш съвсем спокойно. Ако той иска, аз и без това имам едно предложение за Балканджи, но това е друга тема. Разкажи ни все пак за Балканджи. Какво Балканджи е твоето участие там? Балканджи е една формация, която е създадена от Кирил Янев, Николай Баровски и още няколко хубави хора около тях. Кило е изключително известен в музикалните среди, защото си има студио Балканджи. Освен това, в момента заедно с Серафим озвучават основните големи концерти, които идват тук на концертиращи филхармонии, на всякакви световно известни певци, изпълнители, така че те действително са много известни в тези среди. Балканджи е личното творение на Киро, като то се зароди преди повече от 22-3 години и всъщност около него гравитираха изключителни изпълнители и се смениха много на сцена, като основата му е, как да кажем, първият такъв български етнорок, така можем да го опишем, тъй като това са народни инструменти плюс рок инструменти, едни могъщи мъже, в общи линии най-низкият там е 1,90 м. Киро е 2,10 и ние затова го наричаме ниското момче с високия глас.
Тоест, той е на опак и той е супер висок и е бас профундо, да. Той, когато говори, земята се тресе. Вълканджи по своего рода бяха и продължават да бъдат явление, защото във времената на 90-те, края на 90-те, когато ти много добре помниш, в България просто целият фокус на внимание беше към Америка, към американските ценности, към тъкмо навлизащата западна култура, към чуждопоклонство си беше в чист вид, защото ние не бяхме виждали такова нещо в крайна сметка и затова тия широко отворени врати просто не оставаха празно пространство за българщина, за българска култура. И Вълканджи бяха съвсем най-първите в това отношение да обърнат обратно на сцена внимание към нашата народна музика, към мотивите ни, към известни текстове на текстописци, такива народни. И за това и до сега те си имат една много широка публика и на 1 март ще имат концерт пак в микстейп, така че каня всички, които гледат. Те са феномен, абсолютен феномен, защото на сцена те пеят минимум 6 човека и когато чуеш тия могъщи мъже в една спойка да запеят нещо, което имам чувството, че чрез шамански ритуал предизвиква в тебе някакви неописуеми чувства, мисли и усещания за собствения ти род, корен, етнос. Това е нещо наистина буквално феномен, истински феномен. Всичките те вече, разбира се, не са над по 20 години, те са абсолютно осъзнати хора. Всеки от тях е с професия, но когато се съберат заедно, това е чиста радост, това е чисто щастие от изкуство, музика, творчество, съмишленост, някаква спойка между публика и артисти и затова ви каня всичките действително, чуйте ги естествено в интернет, но това, което се случва на сцена, равно няма според мен на себе си. Аз бях там една от гостуващите жени, оттам са минали много певици и всъщност се запознахме с Пас там, с моя благоверен съпруг, където сме вече 22 години заедно. И просто, какво да ти кажа, това е най-голямото ми щастие в живота, защото независимо от перипетиите в моя странен живот и съдби, нещо, което ми дава сили, е моето семейство в негово лице и нашия син вече и така. Аз съм голям почитател на Вълканджи. Те правят музика за душата в буквалния смисъл. Да. Винаги много съм искал да им правя клиповете. Даже си позволих да направя два монтажа по тяхна музика. Смятам, че мога да им помогна в това отношение, защото те някак си не се изявяват в публичното пространство. Но Вълканджи са тема на друг разговор. Много ги обичам. Спасе, знам, че си там зад кадъра. Поздрави специално, срамежливко такъв. И той праща поздрави, ама... Мерси. Да се върнем все пак към темата на този подкаст. Смяташ ли, че изкуството прави хората по-добри и по-човечни? Това е моя въпрос като цяло към всеки един, който се занимава с изкуство. Какво мисли, че дава изкуството на хората? Дали по някакъв начин ще направи живота им по-добър? Не на самите творци, а на останалите хора имам предвид. Сигурно, моят отговор на твой въпрос ще те изненада, защото това няма еднозначен отговор. Тоест, дали изкуството прави живота ти по-добър, това категорично да. И то на всеки, според мен, в момента, в който преживява любимо музикално парче или спомня си песен в момента, в който се е влюбил в своя партньор или е преживял някакво друго събитие. Така че това е еднозначен отговор. Но вече дали човека на изкуството, особено в днешната конюнктура, непременно го прави по-добър, това е много спорно, защото като гледам част от нашите хора, които са на сцена днес, известни хора, които пеят, в примерно рок средите, блуз средите особено, те започнаха да възприемат себе си, че не са просто хора на изкуството, които носят радост и които би трябвало да
дават топлина, светлина, лекота в човешкия живот, а започнаха да се изявяват като политически дейци, от чието уста върви толкова много в една или друга посока. Аз не казвам посоката, но в една или друга посока някакъв тип политическа пропаганда на определени тенденции, че започва, имаш чувството, че изкуството вече е отстъпило от техния разум и те са се възприели като някакви суперзвезди, които трябва да бъдат тартори на някакви мнения. Ето тук вече няма изкуство. Тук вече има пропаганда. Затова, ако отделим изкуството като такова и каква е ролята му в живота на човека, то тя несъмнено е облагородяваща, тя е нужна, тя е подкрепеща, тя лекува души. Буквално. Когато ти си в депресия, като чуеш хубава музика, нещата стават различни. Когато видиш хубав филм, става ти по-добре в крайна сметка. Но когато изкуството изведнъж промени личността на твореца към това, че той да се възприема нещо повече от всички други хора и да започне изведнъж да прави несвойствени дейности, тогава вече изкуството става това, което сме виждали в най-лошите времена на комунизма, вид пропаганда, която всъщност промива мозъка на масите и обезличава душите. Затова ние трябва непременно да балансираме и трябва да не позволяваме на този тип псевдоизкуство да навлиза по много в живота на хората, а действително да отделим ценното, онова, което носи позитив, и вече другата личност на твореца да не се възприема чрез изкуството. Нека той си говори, ето като Ицо Хазарта, нека да си там, да си бъде политикант, примерно депутат или нещо друго, но просто да не го изявява това през творчество и изкуство, защото то тогава унищожава абсолютно всички от неговия жанр. Разбираш ли? Сега той става изведнъж лице на рапърите на България, а не е такова. Той просто в момента е политик. Това е друг човек. И той трябва да се разграничи. Той лично трябва да се разграничи от това. Затова ти казвам, че изкуството и политиката, за съжаление, винаги ще вървят ръка за ръка. Ние не можем да ги отделим, вероятно. Но моята препоръка е към хората на изкуството малко да се въздържат от към твърде много политиканстване. Ако искате, разбира се, да транслират изкуство. От тебе COVID кризата, на тебе това ти е така сериозна тема в социалните медии. Следя го и го чета го. Искам да поговорим и за това, но ще го направим след малко. А вие натиснете бутона лайк и се абонирайте за канала, за да подкрепите труда ни. Споделете видеото с ваши приятели, особено ако имат деца в училищна възраст. Може би ще им бъде полезно. Продължаваме след минутка. Добре де, аз за какво дойдох? В момент да се събера. Айде бе, идвайте! Идвайте, че почнах да снимам. Айде, идвайте! Така, събрах се. Скъпи приятели, един момент, който е абсолютно неизбежен. Сега е времето да ви помоля за вашата подкрепа, да подкрепите подкаста, да се абонирате в Patreon, да лайквате видеята в YouTube, да ги споделяте, да привлечеме колкото може повече хора да ги гледат, защото това е единственият начин канала да стане популярен и да почне да води до някаква полза. Само по себе си правенето на този канал е доста трудоемко, също така е доста скъпо, колкото и да не ви се вярва. Така че за тези от вас, които имат желание да ме подкрепят с дребни суми на месец, остава канала в Patreon, където ако се абонирате за платения
канал ще можете да виждате пълните записи, без цензура, без изрязани моменти, а също така работния процес, който се случва по време на снимките, как се монтират клиповете и други такива приятни и интересни неща. Благодаря ви! И така, Закона за образованието през 2016, последствията от него ги обсъдихме, но по време на COVID-кризата ти каза, че ти е излезнала нова система на обучение, че си я измислила. Това е много интересно. Кажи с какво според тебе този период на онлайн и на виртуално обучение помогна и с какво попречи за обучението на децата ни? Ами, как да ти кажа, аз дори тук така се получиха нестандартно нещата при нас, че аз и моята колежка, с която работиме плътно ръка за ръка, много сериозно подходихме към нещата още 2 седмици преди да влезе задължителното онлайн обучение за всички останали, тъй като родителите добре си спомнят, че преди това бяха обявили грипна ваканция и някъде 2 седмици ние нямахме реални часове. И всъщност се хванахме с нея и да е жив и здрав Спас. Той ми помогна да направим групи в Дискорд. Говорих с родителите, обясних им, че за такава паралелка 40 плюс часа загубени, това е просто трагедия. И всички се съгласиха, нищо, че бяхме принудително в отпуска от училище. И 2 седмици преди това ние вече бяхме в онлайн режим. Много бодро, много работно, това преди да се съобщи на ниво държава. Съответно, когато вече влезе официално онлайн обучението, децата бяха тренирани от нас да влизат в работен режим по такъв начин, че действително ние създадохме система, по която дори да не виждам камера, да не си е включило детето или нещо друго да се случва, ние имахме непрекъсната отчетност на задачите, научихме се кратки задачи да даваме за постоянно привличане на вниманието, като децата си снимат тези неща и ние на базата на това какъв е прогреса им, какво правят през часа, оценяваме, нали, тяхното присъствие. И родителите това го виждат в реален аспект и момент. И затова ние работехме тройно и четворно повече тогава, защото проверявахме абсолютно на всяко дете всеки Божи ден какво пише, какво прави. И се оказа, че всъщност резултатите са ни толкова невероятно добри от това лично внимание, което се наложи да имаме към всяко дете, че на международния изпит, който е тип TOEFL, това е чешкия китайския изпит, на края на годината той се прави, праща се от Китай и се проверява в Китай, така че изцяло външно оценяване. Постигнахме най-високите резултати изобщо от цялото ми работене до този момент. Т.е. имахме 8 деца, които постигнаха трето ниво, което невъобразимо високо ниво. То даже се коментираше като изходно в 12-ти клас, го постигнаха в 8-ми клас. Се явиха и си взеха сертификат. И поради тази причина при нас се получи и аз съм на мнение, че в гимназия, не при малките, в гимназия, за някои предмети, за някои аспекти от предмета, онлайн обучението може да бъде по-добро, отколкото присъственото. Но като цяло смятам, че социализацията толкова много пострада, толкова много пострада умението им за общуване, умението им за движение, за някакъв тип смяна на местообитаването, т.е. леглото да не ти е работното място, а да си бъдеш на работно място другаде и да имаш друг тип култура корпоративна, че няма нищо по-добро от присъственото обучение. Това според мен няма човек, който да каже различно. Така че онлайн има и своите позитиви, при нас те се проявиха, но категорично добре си е да си бъдем в училище. Яна, ти си безкрайно интересен събеседник и с тебе мога да говоря с часове. Обещавам, че ще те поканя отново да продължим разговора си, а и да обсъдим някакви други теми, но за сега ще приключваме. А вие натиснете бутона лайк, ако епизода ви е бил интересен, и напишете своите въпроси към доктор Шишкова в коментарите на това видео.
Така при следващото си гостуване тя ще може да отговори на тях. Дори ако имате желание, може да направим едно живо предаване. Искате ли? Напишете ми в коментарите. Яна, изключително много ти благодаря, че отдели от малкото си време, което имаш. Много, много благодаря. Радвам се, че беше мой гост и очаквам скоро отново да се видим. Кажи няколко думи в заключение от теб. Искам да ви кажа на всички, първо, че съм благодарна на Еди, че се захвана с тази нелека задача да направи подкаст действително за културата и изкуството. Това е нещо, което безкрайно много липсва и аз лично ти благодаря за това, което правиш в момента. Това е един тежък и много благодарен и благотворен труд. И пожелавам на всички слушатели малко по-леко да живеят, малко по-леко да се отнасят към нещата, които ни заобикалят, да могат малко по-навътре към себе си да се обърнат и да не забравят да се виждат с приятели в лично качество, така че личният контакт винаги да остава на първо място, защото според мен това е истинската обич и контакт между хората. Благодаря ти, всичко добро на всички.